От 2012 кампаниите ниски цени всеки ден са неизменна част от маркетинг календара на Макдоналдс България. Липсва само локален елемент. Така се роди първата изцяло българска рекламна кампания за Макдоналдс България. Офертата е добре позната на пазара. 10 продукта, всеки за 99 стотинки. Поканихме местна, млада и тогава изгряваща звезда. Поли Генова тъкмо беше спечелила българското издание на Евровизия, а заради това и предстоеше да бъде част от журито на едно от най-очакваните телевизионни предавания в България – българският X-Factor. Ето телевизионната реклама. Добър ден! Здрасти. Здрасти. Една секунда. Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 и 2. Цена за всеки. 10 продукта за 99 стотинки всеки. Само в Макдоналдс. Телевизионна реклама, разни печатни материали, няколко билборда. Можехме съвсем спокойно да приключим кампанията. Но можем и по-добре. А и е 2012. Истинска интерактивна кампания, която говори с хората, е нещото, от което Макдоналдс имат нужда. Покажи ми таланта си на mcdonalds.bg и от 30-те най-високо оценени ще се изберат 10 като теб, за да заснемем видеоклип на новата ми песен. Предвиждайки популярността на песента, използвана в рекламата, решихме да направим 3-минутен музикален видеоклип, който по-късно да разпространим сред музикалните радиостанции и ТВ канали. Тук започва интересното. За видеото към песента организирахме онлайн конкурс. Поканихме всички деца над 14 да покажат талантите си. 10-те, които съберат най-много гласове, покажат изобретателност и им личи, че наистина искат да участват рамо до рамо с Поли Генова в новата й песен, ще спечелят шанса да станат част от видеото. 750 деца показаха огромно разнообразие от невероятни таланти по време на кампанията. Видеа на деца, играещи с йо-йо, битбоксери, фокусници, скутермастери, акордеонисти, всякакви генерираха повече от 150 000 гласа. Поли Генова избра 11 деца от 35-те видеа с най-много гледания. Събрахме победителите в София, след което не просто ги показахме във видеото, а ги поканихме да участват с идеите си, с таланта си, с канала си за разпространение. Раздадохме им по една HD камера, списък с сцени, които да заснемат и свободата да експериментират. Щастливите победители станаха ко-режисьори на едно от най-амбициозните музикални видеа у нас. Вечер заспивам с теб, сутрин се будя до теб, през деня пак мисля за теб. Виждам небето в теб, виждам тревата в теб, виждам лъчите в теб. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 и 2 и 3 и 4 и 5. Готови ли сте за куплет? За втори път събрахме участниците в София, в Макдоналдс Славейков, за официална премиера на видеото. Те не бяха просто публика, те бяха автори, пълни с вълнение от собствената си работа. Веднага след премиерата използвахме онлайн влиянието на участниците, предимно във Facebook и Tumblr, за да разпространим видеото. За по-малко от няколко часа новата песен на Поли Генова, песента от рекламата на Макдоналдс, стана най-гледаното видео за деня в топ 40 на VBOX и се задържа там 3 дни.
До момента видеото е гледано над 500 000 пъти. Заради зрителския интерес медийния не закъсня. Поли Генова, 750 талантливи деца, 150 000 гласувания за най-надарените, истинско участие на избраните и разпространени от уста на уста и от Фейсбук на Фейсбук. Първата изцяло локална кампания на Макдоналдс България. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 4, 5, 8 и 9 и 10, което прави 30 и 1 и 1. Para papá.